Повече от 40 щанда и детски работилници за екология, наука и изкуство ще вземат местата си от петък и плътно до неделя вечер в южната част на парк Бедечка. Станала известна с гражданските си борби против застрояване. На въпросната главна сцена в цели три фестивални вечери, петък, събота и неделя, ще пеят и свирят много групи. Над 16. Междувременно Старозагорския драматичен театър ще направи специална игра с публиката, а наблизо ще има вино, бира, коктейли, храна и какво ли още не. Целта е суровия пейзаж на парк Бедечка да се съживи за няколко дни и да се покаже другия възможен живот на мястото. Фестивалът обединява усилията на творческият колектив на улицата и бранителите на Бедечка, запазете Бедечка, като той съчетава две цели. Първата е запазването и устойчивото развитие и управление на парк Бедечка с възможностите за потенциално използване на цялата екосистема и природата в парка. От друга страна, този фестивал съчетава и енергията, свързана с развитието и популяризирането на Стара Загора като зелена столица на България, с всички възможности, които се предоставят както за гражданите, така и за гостите на града, от гледна точка на прекарване на времето сред с големите старозагорски паркове и Средна гора. Ние се опитваме да споделяме все повече и повече, че Стара Загора е планински град, който е много достъпен и предоставя възможности за семейства, деца, млади активни хора, които да идват тук и да прекарват пълноценно своето време, а защо не и да оставят да живеят в града. И тази година ще има базар с природни продукти. В събота и неделя ще е отворен специално местния музей на бирата. В неделя ще има познавателна разходка в друг голям старозагорски парк – Бранителите на Стара Загора. От събота вечер до неделя има няколко колоездачни и бегови трасета с такса за участие, включително 21-километровото трасе до емблематичните старозагорски исторически могили. В неделя вечер идва хакатон за опазване на речните води с подкрепата на Обществения дарителски фонд, както и екологично аматьорско кино заедно с посланията на кампанията срещу замърсяване с цигарени фасове «Промени картинката». Ние сме покарали артисти, които имат така доста богат пластичен опит. И нашата идея е също да един от диалозите, които захващаме в, с това артистично случване, е транзицията от традиция през модерност до съвремие. Значи това са едни такива философски... Което значи всичко. Ами не е всичко. Значи това са едни философски, такива естетически концепти, които много добре обхващат въобще цялата история на изкуството на българския народ. Значи изкуството от дърво като цяло, и дървопластиката, и дърворезбата, те са част от нашето пластично минало и наследство, още преди да имаме изкуство. Преди да познаваме концепта за изкуство, такъв какъвто го знаем днес. След това много естествена транзиция имаме към модерното изкуство, поради тази първичност на традицията. Тези неща са много синхронични, като общо взето нашето българско изкуство е изпуснало академизма от Ренесанса до 19 век и просто много естествено преминаваме от едното в другото. На този диалог традиционно и модерно, ние ще се опитаме да дадем съвременния прочит, а именно диалога за ролята му в самата градска среда и образуването и контакта на общностите. Това е нещо ново в този фестивал, нали? Миналата година нямаше такава проява. Миналата година дадохме наченки с малко спорадични артистични инсталации с нашата приятелка Димана Шишкова. Като тогава поканихме ленд-арт артисти, които дойдоха и направиха много ефектни, интересни, отново модерни инсталации с природни материали. Като тази година, същата тази идея и енергия, решихме да я съсредоточим в самостоятелно събитие, което допълва цялата артистичност и цялата колоритност на самия фестивал. Специална част от феста ще са дървопластиките по програмата «Изкуство на зелено», които ще останат в парка. Изложбата на открито е в събота вечер. Изработката ще тече няколко дни пред очите на старозагорци. Мостовете на реката пък вече придобиха съвсем нов вид с артистична декорация в синхрон с миналогодишните графити. В събота ще има и мащабно почистване на река Бедечка, след като през последните месеци вече имаше няколко акции, казват организаторите.